И ти ли се чудиш кое след кое се слага? Знаеш ли, че най-честата грешка в грижата за кожата не е какво използваме, а в какъв ред? Затова ще ти покажа как изглежда една професионална рутина с продуктите на българската марка Профидерм. А ти можеш да ги откриеш в магазина ни в Пловдив или онлайн. Започваме с почистващата пяна, която премахва себума, грима и подготвя кожата за активните съставки. После идва ред на тонера, който често се пропуска, но именно той балансира pH-то и помага на следващите продукти да действат по-дълбоко. Следва хидрогел колаген. Това е лек, концентриран гел, който възстановява еластичността на кожата и я прави по-гладка. После идва ред на перления серум, който изравнява тена и връща естествения блясък. Хидрадерм кремът е следващия продукт, който е буквално магнит за влагата и заключва хидратацията. Не забравяме и зоната около очите с диамантения крем с лифтинг ефект, който стяга, изглажда и намалява тъмните кръгове. Накрая завършваме с най-важната стъпка – слънцезащита, която не трябва да пропускаш дори и през зимата. И ето така изглежда една професионална рутина, но у дома. Сега си запази това видео за следващия път, когато се чудиш кое след кое беше.